Здравейте, аз съм Станислав. Рубриката е "Транспортирай се". Лято е, топло е и ние дойдохме на море. Не на почивка, а за да ви покажем брегови център Варна. Намираме се в Аспаруховия залив, а зад мен в далечината виждате Аспаруховия мост. Сега отиваме към трафикулата. Може би се питате какво е това? Отговор на този въпрос ще научим след малко. Намираме се пред трафикулата във Варна. На пръв поглед тази причудлива сграда съчетава в себе си изключително много функции, които помагат за корабния трафик в българският участък на Черно море. Казано накратко, ако РВД или ръководството на въздушното движение отговаря за нашето небе, то тази кула и кулата в Бургас отговарят за движението по нашето море. Повече интересни факти и подробности предстои да научим вътре. Аз имам много въпроси как тези сложни системи работят и как се управлява кораб от сушата. Ще ги задам на капитан далечно плаване доктор Милен Тодоров. Здравей! Здравейте! Започваме с въпросите. Сградата изглежда впечатляващо. Има ли причина за тази форма, за това местоположение и как е решено да бъде ситуирана точно тук? Намираме се пред сградата на Бреговия център за управление на корабния трафик, разположен във Варна. Също такъв център има разположен в град Бургас. Двата центъра отговарят съответно за двата навигационни района по българското черноморско крайбрежие. Северния, който започва от Дуранкулак и стига до Нос Емине, и южния район, който се управлява от центъра в Бургас, започва от Нос Емине на север и стига на юг до Резово. Да, разбира се, преди да изградим двата центъра, ние проучихме позициите, на които могат да бъдат изградени. От навигационна гледна точка, това е една от най-подходящите позиции във Варна, от която може да се наблюдава подходите към пристанището, рейдовете, както и голяма част от вътрешността на пристанището, канал номер 1 и пристанището Варна Изток. А формата на сградата се предопределя от естеството на работа на операторите, тъй като те наблюдават трафика денонощно. Нощно време е необходимо прозорците, през които гледат, да бъдат наклонени напред, така че отражение от светлина, които се намират в залата, да не им пречат да виждат навън в тъмното и да наблюдават корабите. В двата центъра работят оператори, които подобно на диспетчерите на въздушния трафик наблюдават и корабите, които плават в нашите акватории и насочват тяхното движение, регулират трафика, организират съвместното преминаване на кораби по каналите и влизането в пристанищата. Тук работят не само тези наши оператори, но работят диспетчерите от пилотската станция, които назначават пилоти или казано по друг начин лоцмани на корабите. И освен това, в тази сграда е разположен центъра за управление на техническите средства на бреговата станция Варна Радио, която осигурява радиокомуникациите по българското черноморско крайбрежие, които се отнасят за безопасност на корабоплаването, комуникации при бедствия, аварии, излъчване на навигационни съобщения не само за България, но също така излъчваме навигационните съобщения от румънска страна, които постъпват при нас от Румъния. А какво представляват всъщност информационните системи, които са в основата на тази сграда? Тази сграда, както и сградата в Бургас, са, така да се каже, мозъчните центрове на интегрирана информационна система, която се състои от множество обекти по цялото българско черноморско крайбрежие. Най-северният от тях в момента се намира на Шабла, а най-южния на Резово. 26 обекта, които са оборудвани с сензори, навигационни, метеорологични, също и с комуникационни станции. Всичко това се управлява дистанционно от този център и от тук операторите имат възможност да наблюдават пълната навигационна картина по българско черноморско крайбрежие и да комуникират с корабите в цялата акватория. В работа като тази със сигурност има редица предизвикателства. Може ли да ни кажеш някой, с които екипът се е справил абсолютно успешно?
Разбира се, работата е от такова естество, че предлага предизвикателства пред операторите ежедневно и всяка ситуация е уникална и в голяма степен предвидима, но има детайли, които са различни. Едно от актуалните предизвикателства пред нашата работа в момента е мащабният проект за удълбочаване на цялата акватория на пристанището, при което трябва да се съвместява движението на драгажните съдове с корабите, които влизат с търговска цел в пристанището. Това действително е предизвикателство пред операторите, тъй като изисква голяма концентрация, трябва постоянно да се наблюдава в детайли обстановката във всичките точки от акваторията, така че да може максимално ефективно да се използва фарватера за търговска дейност, а същевременно да не се забавя работата на драгажните съдове. Общо взето предизвикателствата са свързани с голямото натоварване в определени моменти или периоди от годината, когато имаме интензивен трафик на кораби. През лятото в залива плават много туристически кораби, атракционни съдове, които трябва да се съобразяват с движението на по-големите кораби. Това налага нашите оператори постоянно да наблюдават движението на всеки един такъв съд. А съществуват моменти, когато пристанището е натоварено от чисто търговска дейност, когато огромно количество кораби маневрират, влизат по всички терминали, особено това е свързано с износа на зърно и с работата на няколко завода, които се намират в западната част на акваторията. А в тази връзка с туристическите и атракционните плавателни съдове, случвало ли се да се налагат да спасявате бедстващи хора или кораби? Мога да кажа, че за щастие и за късмет до сега не се е случвало да имаме такава ситуация с туристически съд или с съд, на който има много пасажери, непрофесионални лица. Нашите оператори наблюдават движението на всеки един такъв съд. Във всеки един момент знаем колко хора се намират на борда, къде плават, къде има вероятност да се срещнат с друг кораб, но се е налагало да участваме и да съдействаме в операции за търсене и спасяване по море. Една от последните такива ситуации беше свързана с един пожар на кораб в северната част на нашето крайбрежие, близо до Шабла. Имало е много случаи, когато се налага да се оказва медицинска помощ на членове от екипажа или кораби подали бедствие дори извън нашите райони, но когато имаме възможност да приемем такъв сигнал с нашите средства, ние сме длъжни да го предадем на съответния спасително-координационен център. В тази връзка може би мога да допълня, че координаторите от Спасителния координационен център Варна работят също в тази сграда, съвместно с колегите от бреговата радиостанция, които им осигуряват комуникациите за бедствия и аварии. И в заключение всъщност можем да кажем, че експертите в тази кола, освен подпомагане на корабния трафик, отговарят и за сигурността. Нали? Да, разбира се, функциите по сигурността се изпълняват с помощта на новите технически средства, които сме инсталирали. Имаме множество камери за наблюдение на ситуацията в пристанищата и в пристанищните акватории. Наскоро беше инсталирана система за осигуряване на сигурността в пристанищата. Това успяхме да направим за вас от Брегови център Варна. Надяваме се, че ви е било интересно, видяли сте нещо любопитно и ще гледате и следващия ни клип. Горещо ви съветвам, защото сме ви подготвили още интересни видеа. Не забравяйте да ни последвате в нашия YouTube канал, да разгледате Instagram профила ни и ни да прочетете повече на сайта на оперативна програма Транспорт и транспортна инфраструктура. Гледайте, харесвайте ни, споделяйте. Чао!